много специален гост днес, който разбрахме, че пее. Той е певец. Марли. Значи всичко свързано с изкуството се случва доста спонтанно. Сигурно ние ще си поговорим за изкуство. Това как открих изкуството и какво всъщност то означава за мен. Изкуството може да промени хората дори. След нашия разговор си казах, вау, тук трябва да поработим по въпроса. Това е едно вътрешно състояние на дух, на тяло, на душа. Да има и изкуство, което е физически създадено от тези двете ръце. Хората, като чуят NFT, това фейк ли е? ChatGPT, той е направен за mass adoption. Според мен в момента е някакъв бета-тестинг. Може би този бета-тестинг ще продължи доста време. VR Express. Това е първата компания в България да се занимава с VR. Към бизнес сектора и постепенно започнахме да предлагаме различни бизнес услуги. Един вид хоризонтално развит. Ако искаш да смениш позицията в дадена компания, символично да преминава от една позиция в друга. Малки, по-редки контакти физически с хора. Само с очилата, с изкуствен интелект. С хора. С куче. Беше добро, да. Да, това беше добро. Здравейте на хора, днес имам удоволствие да ви представя един много интересен човек, с който ще поговорим за Digital Art, за арт, след което ще говорим с един друг човек за VR. Въобще днес ще бъде много интересен ден. За пръв път имаме трима гости. Добре дошла, Валерия. Здравей, благодаря много за поканата. И аз много се радвам, че прие и тук имаме един много специален гост днес, който разбрахме, че пее. Да, Марли. Той е певец. Марли. Също. Значи имаме първи участник в IT Corner подкаст, който съответно може пък и да ни попее по време на подкаста. Значи всичко свързано с изкуството се случва доста спонтанно. Не мога да дам никаква гаранция за това дали Марли ще започне да пее, но със сигурност ние ще си поговорим за изкуство. Още веднъж ти благодаря за топлата и мила покана. С удоволствие така бих желала да дискутирам и да разкажа повече за това как открих изкуството и какво всъщност то означава за мен. Това ще бъде наистина страхотно. Ние имахме в един предходен разговор, така си поговорихме доста за нещата и аз мога да кажа само, стоейки отстрани, просто човекът Зен, който може да ни разкаже за много интересни неща покрай арт и въобще човек как може да се чувства по-добре и как изкуството може да промени хората дори. И мисля, че това е един доста интересен момент. Да, определено е така. За дзен частта бих искала да кажа, че не е една константа. Не се случва постоянно така, че да съм в дзен състояние, въпреки че се старая да е така. Това е личен мой гол, просто да остана максимално недокосната от външните обстоятелства, които под някаква форма биха могли да ме подразнят в даден момент в ситуации, в които не са особено благоприятни или нежелани от моя страна. Но това е свързано с определен начин на живот и бих казала вътрешна самодисциплина, която е въпрос на доста голям dedication. Човек трябва на 100% да се отдаде на това и не винаги се получава, тъй като живееме в доста динамична среда. И не винаги се получава, но да, старая се да е така. Това беше първото, само така, след нашия разговор си казах, вау, тук трябва да поработим по въпроса. Да, винаги. Балансът се постига трудно и след това веднъж постигнат, по-скоро е нещо, което според мен човек под някаква форма може да запамети и да се опита ежедневно да прилага тези стъпки, които биха могли да го доведат отново до това състояние, защото това не е нещо като не е някакъв предмет, който получаваш и си държиш в джоба. Това е едно вътрешно състояние на дух, на тяло и така, на душа, откъдето може би точно оттам идва и въпроса с изкуството.
И аз съм донесла днес, въпреки че това ще си щях да говориме. Да. Днес си ни донесла нещо много красиво. Ще ни разкажеш ли за него? Да, с удоволствие. Това е олио, маслени бои. Доста бих казала, препратка към традиционното изкуство. Това, с което като цяло човечеството е свикнало. Аз имам нужда да създавам такова изкуство, въпреки че голяма част от нещата, които правя, са по-скоро в дигитален вариант. Но за мен е важно точно заради този баланс, за който си говориме, да има и изкуство, което е физически създадено от тези двете ръце с максимално натурални, доколкото може, материали. Това е вид, да кажем, енергийна картина, така съчетаваща доста цветовете на чакрите, на 7-те чакри и 7-те енергийни центъра. Да. Така по мой личен начин. Има доста символика вътре, която при интерес ще ти разкажа повече. Доста дълго. Както каза, аз така я посрещах Валерия и казвам, тази картина ми прилича на една къщата на развитието. Да, между другото. Беше, нещо от този сорт. И сега като каза какво е това, и си казах, нещо близко съм нацелял, може би. Определено, изкуството е за всеки. Просто всеки може да погледне на това по различен начин и да види съвсем различни неща. Ето ти виждаш къща на развитието, което е прекрасно и една уникална обратна връзка за мен. Благодаря ти, защото си, между другото, един от първите хора, които виждат тази картина, така че за мен това определено значи. Да, може да се възприема и по този начин. Супер. Понеже тази картина е от рисуване с масло и така нататък. Да. Как стигна до този момент реално да почнеш да рисуваш с масло? Защото не всички хора успяват да стартират по някакъв начин. Да. Що избра масло? Всъщност, маслото е четвъртия вид материал, с който рисувам. Аз първо започнах да рисувам с пастел. Говоря, рисуването е нещо, което всеки си драска някакви. Всеки произвежда нещо, дори когато работиш. Една голяма част от нас, докато стоиме на нашите чинове, на бюрата си, рисуваме нещо, което, и това някой би казал, че е изкуство, защото под някаква форма човек изобразява самите мисли, които има. Но това, което аз започнах да правя, е първо хванах пастела, защото с пастел някак се оказа, че... Извинявай. Не, няма нищо ти. Просто той преценя, че му идва твърде много изкуството. Извинявай, взех го при мен, но когато кажеш го връщам. Няма проблем. Той е добре. Доста така обича хората като цяло. Първоначално с пастел започнах да рисувам и направих може би около 100 такива неразлични изображения. И мои си лични такива, да кажа, бих казала драсканици. Не е нужно всеки да разбира. Голяма част от тях са доста крипи и така страшни, бих казала. Бях в едно такова специален период след COVID в Италия, където бих казала, че от емоционална гледна точка доста неща ми се бяха насъбрали покрай целия този страх, който изживяхме там. Всичко с пастел, което съм направила, е доста страховито. Така, или поне така изглежда. Има и някои така не толкова фрапиращи неща, но като цяло така се получиха. След пастела, реших да си взема таблет, с който започнах директно на Adobe Fresco.
Да. да рисувам и направих изключително много, не знам, може би над 1000 различни изображения. И голяма част от тях започнах да минтвам под формата на NFT и да ги продавам в крипто, така, с криптовалути всъщност. За да минтнеш, трябва да имаш, за да си платиш the gas fee за самата транзакция. И по този начин всъщност, като чисто любителски, тогава точно беше един такъв период, в който доста популярно беше хората да минват NFT-та, всеки искаше да става голям артист, респективно. Много шум се вдигна около тази технология на различни блокчейни. И предвид моя дългогодишен, около професионални 15 години опит. Което не е малко изобщо. Да, може би достатъчно, за да разбера какво е NFT и да мога, освен да рисувам, да си минтвам изкуството и да го продавам. Като не бих казала, че имах особено огромен успех в продажбите. В началото? Или Не, като после? цяло аз не съм инвестирала в маркетинг. Да. За да човек, за да успее, освен че трябва да има талант и технически добре да е издържан проекта и да е точно в времето, когато маркета го позволява. Да. А в момента не е този момент. Определено времето тук и сега не е. Може би в последствие за в бъдеще, когато регулатора биткоин се вдигне нагоре, може би ще има такъв момент отново с NFT-тата. Но не инвестирах в маркетинг, което чисто любителски си минтвах, за да разбера технологията на различни блокчейни. И така си продавах съвсем така символични центове, долари, нищо особено като някакъв огромен амаунт, като и бюджет, нищо пак особено не съм инвестирала, освен в самите материали, нали, примерно за iPad-а, нали, който съм си купила за това да рисувам с писалката. И това беше втория момент с този способ iPad, нали, дигитално. След това вече започнах с акрил и с олио. Така, лека по лека. Като, респективно, аз не съм учила изкуство в университет или в училище. Това с всеки един от тези материали по специфичен начин се използват, боите се разреждат, сливат. Освен това, нали, има начин на съхнене, не може така... Сигурно и лак. Да. Самолука, така да кажем. Съм си самолука. Изпробвала съм си някакви процеси с различни бои и така започнаха да се получават лека по лека нещата, но най-важното е това, че целият този процес на мен ми доставя огромно удоволствие. И по този начин аз изразходвам една огромна ментална енергия, която е акумулирана в разреждаш се. Да. По този начин това ми помага определено рисуването. Ти ми беше споменала, когато си не знам дали е удобно да го споменем това, като си в някоя среща и така нататък и даже си драскаш някакви неща и си рисуваш, което ти действа доста положително. Да. Винаги си драскам и се рисувам. Ние не казахме за хората, които сега в момента ни гледат и слушат. Ти имаш доста изминал такъв път, който е бил в много различни страни. И за Италия, като си заговорихме, нали, покрай COVID нещата, със сигурност не ти е било лесно и с езика.
Не, и аз ходих на училище по този повод. Започнах да го уча езика, както си се учи. С учителка, с класмейтс, с ученици от различни държави. Имаше едно момиче от Финландия, едно друго от Казахстан, един друг със студент имаше от Египет. И като цяло, на момента, в който започнах да уча езика на практика в училище, съвпадна с момента на COVID. Ужас. И така, след това трябваше да продължа самото обучение дистанционно от вкъщи с учителите и най-вече сама, четейки, гледайки телевизия, общувайки повече с италианци, което беше по-трудно, нали? Тъй като, COVID там протече по доста сериозен начин, нали? Както навсякъде, може би не по такъв сериозен начин в България. Да. Но там беше доста стегнат. Creepy, като моите рисунки. Да. И да, това с рисуването. Постоянно си драскам нещо, включително когато и в момента разговарям по нашите така наречени колове. И всички сме по колове и постоянно разговаряме с някой от някъде и контрибютваме, допринасяме стойност, добавяме и създаваме различни процеси, продукти, всеки с каквото си отговорен. Та винаги аз си драскам нещо. Драскам си нещо, без особено да давам огромно значение винаги на това какво изобразявам в случая. Просто така ми е окей. И по този начин съм абсолютно концентрирана върху целия разговор. И това, че не гледам, примерно, в монитора, не означава, че слуха ми не е фокусиран. За хората, които не знаят, ти пишеш доста различни статии от реално това, което работиш и от общо са свързани с нещата, които ти харесва да правиш, дори на италиански. Със сигурност и на други езици, и освен английски, нали, който мога да кажа, че нейният английски е уникален. Общо взето, като тръгнете да четете някоя статия, която ще оставим малко долу в описанието, може да прегледате някои от нейните статии, дори на италиански или английски. И може някой път, като трудата четете, все едно четете някаква много интересна книга, която са вложени толкова много думи, които може би в първи момент няма да сетите откъде са и от какво си, какво значат, защото не е точно така често употребявани, но после, както го прочетете надолу и ще разберете, че човека, който седи пред вас е наистина много арт. Да, Краси, благодаря ти. Специално, що се касае до мой английски език и тези статии, които напоследък така започнах да пиша, тя ги пише посредством изкуствения интелект. Тоест, тук говорим на едно възможно бих казала, въпреки че има моменти, в които, тъй като един журналист от Англия, мой приятел, много добър, ми дава обратна връзка много често за тези статии, от лингвистична гледна точка. Да. Бих казала, че има какво да се доработи. Не е толкова перфектно. Пак казвам, това са статии, които аз ги пиша с помощта на изкуствен интелект. Да, ние много добре знаем, нали, че за да напише една статия, ти му даваш реално нещо, което ти е в идеята, нещо, което ти е контекста за нещата, което си е нещо от теб идва. Така че това, че се по някакъв начин променя, защото аз също, нали, мога да кажа, много голяма част, виждам как в LinkedIn или някой друг, има много сходни неща, които се виждат в постовете. Те са много такива специфични, ако не се вгледаш, нали, в детайла, може би никога няма да разбереш, че са писани от изкуствен интелект, но все пак идва от тебе нещо, в което той просто трябва да го прединачи по някакъв начин, по който ти си му казал.
Да. Ой, Сладур, нашият Той- Сладур. Да, той започна да хърка вече. Добре, идеално. Надявам се, вие да не сте заспали. Не, аз надявам се никой да не хърка. Не, всичко е точно. Стойте тук и сега с нас. Имаме още какво да ви разкажем. Определено човек, който използва често изкуствен интелект, може да познае какво е написано от изкуствен интелект. Понеже аз така доста време отделям на изкуствения интелект и не само на ChatGPT, защото ChatGPT може би 1% и той е направен за mass adoption ChatGPT. Да. Тоест всички хора да разберат горе-долу какво е изкуствен интелект, но това не е изкуственият интелект, който... Да, точно така. Сега, това е точно много интересно направено, хората да започнат да свикват с него и респективно тук има и една друга част, свързана с страха, че хората ще си загубят работата. Има го и този елемент, който според мен е абсолютно не е основан на този страх. На нищо реалистично. Просто изкуственият интелект ни помага, според мен, и ни дава трамплина да бъдем по-креативни. Това е нещото, което прави изкуственият интелект. Той няма да ни замести. Той е създаден от нас и просто ние ще еволюираме, ще ставаме все по-добри, ще се концентрираме върху неща, които наистина добавят стойност с нашето съществуване като хора. А не да се притесняваме, че поне това е моята визия за нещата на този етап, тук и сега. Да. С нещата, които аз съм успяла до този момент да изпробвам. Като виждам, че искаш да ми зададеш спокойно, да. въпрос. Просто исках да добавя, че това всъщност е четвъртия способ, чрез който аз рисувам, чрез изкуствен интелект. Тъй като освен въпросния ChatGPT има и доста различни софтуери, където абсолютно съм сигурна, че една голяма част от хората, които гледат това предаване в момента, са запознати. Ние ще разкажем малко за него. Да. Добре. Да. Примерно Midjourney. Midjourney е един такъв софтуер в Discord, чрез допълнителен софтуер върху софтуер, който допълнително можеш по този начин да го на практика да го enablenеш, да го включиш, да започнеш да го използваш. И това е на принципа на бот, с който си разговаряш и пак му даваш, както примерно в ChatGPT даваш определени насоки към, да кажем, даден анализ или статия, която искаш да създадеш. В Midjourney по същия начин даваш идеята и описваш нещата, които искаш да видиш под формата на Digital art. Да, на digital art, на картина. Като там е много интересно и се виждат всички несъвършенства на изкуствения интелект, защото примерно когато има изображения на хора, някой път хората излизат с 3 очи, 6 пръста, нали, някакви такива неща. Къде мислиш, че реално изписването с думи и колкото повече знаеш все едно един език и да го изпишеш по правилния начин, и би ли била картината изглеждала по-добре или да кажем AI или изкуственият интелект сам ще добави своята стойност? Така, от практическа гледна точка си го... От практическа гледна точка, според мен, това, което човешката ръка може да направи, особено има художници, които могат да те нарисуват end-to-end, нали, мост, това, което си ти. Да. Без абсолютно никаква грешка. Това, а поне с софтуерите, с които аз съм работила, не мога да го постигна. Не мога да го постигна. Тоест, ето, това е един прекрасен пример, който бива провокиран от твоя въпрос, където на практика изкуственият интелект се доказва, че не субститютва, не под никаква форма не може да, в дадения случай, да замести.
Да, точно един такъв момент имахме в нашите разговори, в предходните подкасти. Чисто от към идеята за къде може да се използва ChatGPT и всякакви AI тулове. Също така притеснението дали хората, които пишат книги, трябва да имат някакви притеснения, реално погледнато чисто, нали, от това, което се случва. Защото, нали, много неща се говорят в пространството. Малко от тях реално може би биха станали факт. Все пак, нали, всички трябва да знаем, че ние сме създали това нещо, хората, така че до някакъв екстент със сигурност може да се случат някои от тези неща. Общо взето зависи. Според мен в момента е някакъв бета-тестинг. Да, и този много добре го казваш, бета-тестинг, и може би този бета-тестинг ще продължи доста време. И то всъщност няма... Аз мисля, че винаги сме в бета-тестинг. Нали? Няма как да стигнем в продъкшън, защото продъкшъна е... Нали, то е нещо в бъдещето, което сега... Въпреки че зависи, тъй като то бета-тестинг в дадени моменти вече бива интегриран в, да кажем, customer and solution experience, когато говорим вече за, да кажем, най-простите кол-центрове, нали? Най-симпл от тази гледна точка. Обикновена интеракшън, разговор с краен потребител, клиент. За да се спести от работна ръка, се интегрират ботове, които на базата на изкуствен интелект отговарят на въпроси. Но има доказани, всъщност той има и quality част, която отговаря за качеството, и те точно филтрират всички тези недостатъци, или по-скоро, как да ги наречеме, несъвършенства на изкуствения интелект, които нямат тази възможност да предвидят определен тип ситуации, за да дадат адекватен отговор. Тоест това е вече вид в продъкшън, но пак ще еволюира чрез хора, които ще анализират обратната връзка. Просто вече хората, ние специалистите, които сме в технологиите, трябва да започнем да мислим, както се казва, или колкото и да е тривиално, out of the box. И по още по-голяма кутия, в по-малка, и постоянно трябва да излизаме и влизаме в различни такива парадоксални ситуации, в които трябва да сме много-много креативни и изобретателни. Аз не виждам особено огромно притеснение. Това с книгите, може би, защото стряскащо е, когато видиш, че всичките тези, това са графични карти, които на практика с софтуер, който има задание да анализира нещо, което е примерно огромен обем от база данни или текстове. Това да ти прочете 10 книги, да ти направи синтез за няколко секунди. Да, стряскащо е. Наистина е така. Определено е стряскащо. Но има и други момент, защото тук той ще направи този синтез по някакви параметри, които ние задаваме. Но докато четем ние книгата, тук вече съвсем по по-различен начин се случват нещата в нашето съзнание. Просто това са две паралелно различни способа, да кажем, ако ние сме чрез нашите тела тук, ходещи хора, създаващи нещо и под някаква форма подпомагащи на развитието на тая вселена, на този свят, и от друга страна ние сме създали изкуствен интелект, ние просто виждаме една абсолютно прагматична и неемоционална част на технологията, end-to-end, нали, в суровия си вид, как може да направи нещо, което ние казваме, което е абсолютно уникално и даже би казала не е чак толкова ненормално. То вече бих казала, че толкова естествено. Аз очаквам нещо по-различно. Вече очаквам нещо по-различно, по-голямо. Ще ни замести и такива неща, които просто според мен са много тривиални. Да. И това ще ни даде всъщност други възможности, аз така го мисля, да намислим по друг начин, не за тези неща, които трябва постоянно да се фокусираме и да отнемат нашето време, по-скоро за нещо по-креативно.
Даже наскоро имахме един разговор с един менеджер на една много голяма компания, които използват AI нещата, но там нещата са, понеже е платена версия и е реално всички тези неща да се учи, самия тул ги няма. Заради чисто data property и така нататък. Въобще всякакви тези неща, които рестрикции, които големите компании се страхуват, че ще има някакъв ликинг на информация или нали, изтичане на информация. Та общо взето, той ми разказа следното нещо. Ако трябва да сравним, все едно си представи ChatGPT или някакъв друг AI tool, с това, което ползваме ние за писане на код, анализ на код и каквото и да било, то нашият е много прост, много тъп. Защото точно този learning модел и точно това, че той се учи от грешки, учи се от това какъв е модела, каква е типа работа и каквото и да било, точно това го няма. Защото чисто да не излизат информация извън компанията, така да се каже. Той ми разказа за това нещо, беше много интересно. Точно си говорихме, че скоро ще имаме един разговор с един човек, така като тебе. Така. Хората обаче, като чуят NFT, и първото нещо почват да си мислят, това фейк ли е? Много хубаво, така трябва да си мислят. Разумните хора трябва да questionват за всичко, трябва да се задаваме въпроси и трябва да го подлагаме да го поставяме под съмнение. Това е правилно, според мен. Да. Вече този въпрос може би не толкова се задава, особено след като започнаха компании като Christie's, това знаеш, една от най-големите, сериозни, защото се касае за търгуване на изкуства и всякакви ценни вещи. Те също направиха NFT-та. Може би вече не се задава този въпрос с такава... Но е хубаво, в самото начало, поради факта, че като цяло технологията се развива много по-бързо от самата регулация и този тип изкуство все още не е прието като изкуство. Да. Не е регламентирано. И все пак с тази технология се злоупотребява, защото не може да бъде регулирана и има хора, както в всяко едно отношение, които се възползват от тези моменти, е възможно да се така предприеме като определено рискова инвестиция. Затова закупуването на такъв тип изкуство, казвам изкуство точно в кавички, защото според мен то трябва да бъде идентифицирано под някаква друга нова, както имаме изкуствен интелект. Да. Трябва под друга форма да бъде дефинирано, тъй като вече има изключително много ивенти и такива събирания, в които се правят точно за NFT галерии. Освен на самия факт, че физически се правят в големи галерии NFT изложби чрез интегрирането на интерактивни монитори, ние вече имаме една уникална нова технология с виртуалната реалност и допълнителните измерения, за които аз ще се радвам след малко, ако позволиш да поканяме твоя друг гост. Значи, сега ще поканим нашия друг гост, който до момента ни чакаше и слушаше ни в ъгъла. Съжалявам за което. Нашето студия така е направено за двама, но сега ще го поканим, защото мисля, че има много какво да ни каже. Така че заповядай. Аз сега ще стана. Сладур. Много приятно да ви представя един много интересен човек от VR Express. Това е първата компания, стартирала в България да се занимава с VR. Нали така, поправи ме ако греша, защото е хубаво и така да кажем точно нещата, която реално създава VR, не само за, както сте го виждали сигурно в чисто в гейм или някакви други моменти, а по-скоро е вече свързано повече към бизнес. Но сега това нещо ще го разберем повече от нашия гост.
Та да ни разкажеш малко повече от твоята гледна точка VR в България. Да. Здравей, Греси, първо благодаря ти за поканата, както и за така приятния сегуей разговор, който имахте с Валерия преди това. В бекстейджа. Да, която беше, сменихме местата си в бекстейджа. Въпросът какво е състоянието на виртуалната реалност и в България е интересен. Бих казал, че имаме така едно комюнити от хора, които са силно заинтересовани в областта. Както за тебе и от IT сектора не е тайна. Има доста хора, млади хора, които се интересуват както от програмиране, така и от 3D сферата, създаването на 3D модели, анимация и такива неща, като имаме доста сънародници, които имат немалко успехи в чужбина в тези аспекти. Дори имаме едно момиче Елиза, която дори е носителка на Оскар в Америка в анимацията. Идеята ми е, че исторически имаме така добри предпоставки за развиване на виртуална реалност, но пък в същото време самото състояние не бих казал, че има няколко компании, които така се занимават, имат добри, бих казал, много добри продукти цялостно като организация и възможност, капацитет за изпълняване на проекти, което на фона все пак на страна като нашата може да се консидерва като, да се счита за успех. Да. Вече предизвикателствата в сектора са, както и предизвикателствата в обществения живот, не липсват, така че... На мен ще ми е много по-интересно да разбера, малко повече ни разкажеш за компанията, защото тя стартъп ли е? Реално вече е минала този стартъп период или така малко за нея? Как е стартирала? Кой е създал? Въобще как си тръгнал към идеята да правиш това? Да, с удоволствие. Идеята така, винаги съм имал желание да се занимавам с някакъв вид предприемачество и бизнес от малък. Идеята най-бързо и директно с мой много добър приятел, най-добрият приятел от квартала и от училище общо взето, винаги така сме имали този стремеж и сме минали от една идея на друга идея. И така в един момент, в който аз прекарах 2 години в Холандия, учех международен комуникационен мениджмънт, но реших да се прибера в България и започнах всъщност работа. Поздравление. Да. Така казаха много хора. Аз бях така малко по-ентусиазиран, да кажем, отколкото съм в момента в този аспект. Но обратно към въпрос, към ситуацията, прибирайки се в България, пред мен стоеше възможността или да продължа образованието, с което, честно казано, в сферата на маркетинга забелязах, че чисто професионално от към възнаграждение и развитие не намерих особено така стойност и причини да го направя. Да. И започнах работа, използвайки немски език, който така съм учил през по-голямата част от живота си. Ти не знаеш ли също немски? Да. Ето едно нещо, което сега тук ще открихме. Допълнение. Извинявай. И немския, така бих казал, че не е по-слаб от английския. И факта, че учила и право на немски е в моето лично съзнание но не мога в момента повече само достойно от направо, уважение. Не, но да, немски език е специфичен, майтапа на страната. Ние всички знаем. Не, сериозен но да, професионално, нямаш как. Реших все пак, че по-добрия вариант да започна да изкарам някаква заплата и все пак идеите, които имах, желанието, което имах за предприемачество, разчитах, че така някоя идея ще дойде. Още от тогава имах интереси към различни дигитални технологии, платформени решения, така и още преди години, като се започна за блокчейн да се говори в началото, така като идея много ме беше впечатлило. Да. И оттам в един момент просто Георги, който е другия съосновател на компанията, попадна на тази технология, прати ми едно клипче, което един човек с очилата
има някаква така луда реакция и направо се пребива и се удря в монитора и си казахме, нали, такива, това наистина ли е толкова ефектно и така ли наистина могат да реагират хората и да те заблуди, че това наистина е реалност, тъй като до този момент първо, че никой не е чувал, пък камо ли да е изпробвал и нали, технологията така бяха доста по-стари очила и както и да е, решихме, взехме едни очила. И в крайна сметка първото изживяване, което пробвахме, беше една гондола. Не знам ти как си с вестибуларни апарати и гондолите. Да, разбрахте. Но при мен на 10-та секунда, веднъж съм се качвал като малък в 8-ми клас на гондола и ми стана лошо, на 10-та секунда получих абсолютно същото чувство. Махнах очилата и си казах, нали, това наистина е някакъв вид магия и крайно впечатляващо. И така започна нашето VR journey, ако мога да кажа, като вече в организационен и бизнес план, нали, първата ни идея беше да създадем клуб за виртуална реалност. Изхождайки от така добрите времена, като бяхме по-малки, с часовете, които прекарахме в компютърните клубове. И това на практика го и направихме и затова така и казах, че сме нали, първият бизнес в България с виртуална реалност, защото за този момент, отваряйки тази аркада, така се казват нали, VR игралните клубове, нямаше нищо подобно. Дори в Европа така местата, които се маркетираха, че са VR аркади, бяха две единствено в Москва и в Берлина, Германия някъде ще изложа. Но все пак, където има да се даде кредит, трябва да се даде. Малко по-късно, един месец, отвориха една escape room стая с виртуална реалност, която ние честно казвам, не я гледахме толкова като конкуренция, колкото все пак още един начин, по който хората също да разберат за виртуална реалност. Точно. И оттам започнахме, но така бързичко стана ясно, че с лоша локация, като ние имахме така в крайен квартал като Младост. Но това на страна, бизнесите просто имат повече, се оказа, че има доста повече интерес, проявяват към технологията. От нали, крайните потребители са вау, като я изпробват, но чисто просто към бизнес модел и въобще все пак за да стане бизнес, нали, не е просто идея. Така решихме, че по-правилният път е да се насочиме към бизнес сектора и постепенно започнахме да предлагаме различни бизнес услуги, като започнахме от все пак ние бяхме малък екип и без програмисти, и без такива неща и започнахме да снимаме 360 градусови видеа в началото. В последствие минахме през един период, в който така развихме една доста дълбока и бих казал сериозна експертиза на световно ниво, която е свързана с рисуване и виртуална реалност. Ето защо сме те поканали реално погледнато заедно. Да, тук е така кроспойнта между нашите две такива страсти, ако мога да кажа. Абсолютно е така. Имахме доста интересни неща, правихме в този аспект, но пак стигнахме, така имахме и екип, имаме от артисти, с които работиме, една от които е Рафаела. Тя е така и докторат и учител и бих казал, че дори на световно ниво се отличи с арта, който правеше, като един от картинките, ако може да се каже, или сцените, беше също използван в един виртуален фестивал, който беше като тип Burning Man в Virtual Reality. Виртуален фестивал, това наистина звучи много, много интересно. Реално вие, като тръгвате да правите нещо за дадена компания, нали, или това, което сте направили, да ни разкажеш някакъв пример. Да, аз така малко разтегнах вокула, нали, но... Не, това защото всъщност хората вече си задават въпроса, нали, добре, как влиза това в бизнеса, с какво им помага, какво представлява реално? Да, това беше всъщност и една от причините с рисуването в виртуалната реалност, така да не успяхме да го превърнем непременно в успешен бизнес модел, просто защото всеки един случай, като клиент е естествено различен и уникален, но интерактивността и някакси магията, в която чисто рисувания свят те вкарва,
е наистина с едно измерение извън така практичността, смисъл. Докато нали, във виртуалната реалност това, което ние направихме в следствие на всички тези и преговори, които сме имали с компании, сме виждали къде те имат спънки, така... Не наясно, не наясно или имат определени причини за да не работят с технологията. Въз основа на това ние направихме реално един продукт, една VR бизнес игра, която може да се персонализира за отделни клиенти и най-вече ние сме разработили за сферата на маркетинга и човешките ресурси, тъй като това са такъв тип са компаниите, с които сме имали най-много опит и сме видяли къде имат проблеми. А как реагираха компаниите, като примерно отиваш, искаме да ви представим нов продукт за виртуална реалност. В първи момент има ли някакъв такъв момент на какво е това? Ами да, честно казано, нали, ако сравним с ситуацията, която е в момента с преди 6-7 години, виртуалната реалност си е вау ефект. В смисъл, човек като си сложи очилата е вау. Но докато си сложи очилата, така е хард сел, ако може да се каже. Да, разбрах. Нали, особено пък някои хора, така да кажем, не са толкова любознателни или пък дори не до любознателност, например, имат притеснение от начина, по който ще реагират пред други хора. Има някои такива малки, нали, неща, но цялостно от към бизнес гледна точка, бизнесите определено вече с така последните 4-5 години се в дигитално време са много повече от напреднали 5. вече. Да. Да. И компаниите на практика са поставени пред алтернативата или да вземат това, което се случва, up to date. Точно. И реално, за разлика от преди години, вече, нали, дори може би по твои приятели си видял, че не е толкова вече въпрос човек, особено ако има умения, нали, едва ли не коя компания ще избере и къде би имал шанс да се развие. По-скоро компанията се бори за вниманието на добрите кадри. Да. И това и в също елемента с вниманието и ангажираността на служителите в такъв вид големи компании от банковия, фармацевтичния сектор. Да. Като цяло и в който и да е сектор, нали, пък и не само сектор, извън бизнеса, ангажираността и вниманието на човек са един вид малко или много днешната валута и определено това е един аспект, в който виртуалната реалност показва несъмнени така подобрения, защото без значение какво правиш, нали, да кажем в работна среда, дали ще четеш текст, ще гледаш видео, някакси ти имаш една информация, която я виждаш и я възприемаш чисто визуално и след това я обмисляш, докато виртуалната реалност, основното нещо, което носи магията, ако може да се каже, е възможността, че човек има пространствено възприятие. И самото изживяване е просто мултисетивно. И човек като си сложи очилата, ти дори самия като си ги сложи за малко на клавиатурата, видя, че тук нали, ще не е пробвах, просто да само да кажа. на клавиатура. Трябва малко да се ориентираш. Да, аз нали, така ще пусна и други неща, но просто това е нещо, което е основното. Човек така от ролята на обикновен зрител, ако може да се каже, се превръща в едва ли на ролята на участник. На участника и на главното лице, защото ти в смисъл, всичко, което виждаш е аналогично с изживяването ти, нали, в физическата реалност. Ти слагаш на друго и всичко около тебе е друго и ти мозъкът ти почва да възприема информацията, нали, тъй като като се наклониш напред или назад, имаш пространствено възприятие, нали, почва и мозъкът ти да калкулира какво е това пространство, а пък същото време някъде долу в мозъкът ти знае, че си сложил едни очила просто и че е съвсем друга физическата реалност около тебе. Това директно почна да ми зададе един въпрос. Това е много, много приложимо дори за real estate. Дори аз даже виждам как това може да спести страшно много време на хората. И може би това е едно от идеите в твоя продукт всъщност. В нашия продукт също това е едно от нещата, особено, нали, чисто в аспекта на маркетинг. Той бива използван в маркетинг активациите. Всяка вид нали, on-site маркетинг активност може да бъде използван
VR-а и там наистина основният елемент, който така компаниите и такъв тип кампании целят е повече хора да се запознат и да видят продукта или нали, нещо, което искаш да покажеш. Като виртуалната реалност е едно от нещата, които така предоставя като възможност е, че ти можеш да дадеш на зрители, на потенциалния ти клиент възможност да изживее нещо, което не е реално, тъчен фил, но не е задължително да си сложиш вътре, нали, по някакъв набиваш начин логото. Един вид не е както като ти дадат някакъв брандиран артикул като подарък. Ти асоциираш реално, запомняш изживяването и го асоциираш с факта, че компанията Хикс, нали, ти е предоставила възможността да го изживееш. А от към гледна точка на спестяване на време, със сигурно спестява време, тъй като решението, които ние правим в HR сферата, най-вече в онбординг и talent attraction, са повторируеми. В смисъл, нали, веднъж като го направили сме за Пощенска банка, така направихме един VR онбординг. Те дори спечелиха и така една водеща награда от HR Awards. За иновации. Да, за иновации. И те го използват за Talent Attraction и Onboarding. Talent Attraction в HR в България така доста се залага на присъствие на различни събития и както съответно на маркетинга, нали, VR просто като магнит на внимание му казва така в професионалната среда. Нали, най-малко като видиш по улицата си ходиш и видиш някой човек с очила да ръкомаха, ти, нали, става ти интересно и ще застанеш да видиш какво става. От тази гледна точка и вече, нали, която е, нали, чисто attention grabbing, но добавената стойност вече идва от факта, че вътре в преживяването, което ние сме направили, представяме корпоративната култура по един много по-ангажиращ начин, бъдещи придобивки, които служителите могат да имат, ще имат, нали, влизайки в компанията, част от фирмената история през едни такива игрички, които ти стреляш по една бяла дъска и през игрички. Много голям, аз мисля, че има страшно много голям потенциал. Даже в момента сетих за толкова много бизнес игри, в които се очаква хората да взимат някакво внимание, да мислят въобще и сместо. Нали, чисто погледнато става много по-интерактивно, ако го погледнем. Второ се сетих, извиняй, нали, чисто се сетих дори за real estate. Примерно си имаш някаква нова сграда, искаш хората да я разгледат отвътре, дори само да усетят какво е. Галерия. Това според мен е определено е бъдещето в много насоки, защото първо хората могат да усетят нещата отвътре и ти, както каза, за онбординг пък, нали, е един доста добър момент. Хората се чувстват по един доста по-различен начин от стандартното. Днес ще имаме един тренинг за това и това. Нали, малко е боринг цялата тази работа. Хората със сигурност го знаят, че някой път дори в тези моменти първоначално, като отиваш на първи ден на работа, introduction, с различни модели, различни моменти, това почти, аз мога да кажа, че малко вече почти го няма, защото покрай това, което се случва всичко с отдалечения начин на работа, отдалечения начин на постъпване на работа, нали? Отдалечения начин дори излизане от работа вече, мисля, смяна на компании, всичко е отдалечено. Аз мога да кажа, че ние се мъчихме на един друг вариант, направо всичко отдалечено, нали? И нещата се случват, което е много добър пример, че реално тези неща имат много, много бъдеще. Спестяват на хората време. Което, честно всички да си признаем, по някой път това е най-ценното нещо. Времето. Няма друго. Не можеш да си купиш време. Реално е най-ценното от всички. Точно така. Навсякъде има приложение виртуалната реалност. Това е наистина един така, може да се каже, универсален инструмент. Нали, съответно, приложенията, които са така имат смисъл за виртуална реалност, ако може да се каже, особено в бизнес контекст, са ситуации, които са
прекалено скъпи, прекалено опасни за репликиране. Да. Да кажем в тежка индустрия, където някоя машина може да отреже ръката на работник, вместо да го пускаш да се учи на тази машина, нали, логично може да го пуснеш на виртуална реалност или пък където машината струва 5 милиона или някакви такива. Пък и да не е 5, нали, е супер скъпа. Вместо да се учи на нея, нали, все пак за да се научиш, трябва да щупиш нещо. В смисъл това или да на всеки е известно, да. Да. И това са наистина начини, по които спестяват. Да кажем, при този тип нужди вече компаниите наистина виждат абсолютния бенефит. И когато може да се спестят средства и време... И здраве на хората, разбира се, да, и здраве на хората, тъй като в тези индустрии пък хелт рисковете са... доста големи. Да, могат да струват дори така буквално голяма част от стойността на компанията. Аз те питам, можеш ли да покажеш, разходиш Да, няма никакви част проблеми. От твоят продукт или каквото е възможно да покажем на хората, защото хората си вече питат какво е това. Може би трябва да ни разкажеш първо какво е това. Това са реално очилата, които ние използваме на които качваме виртуалната реалност. На практика това е вид мобилно устройство. Вътре е един вид, може да си представиш, че да кажем флагшип модел на Samsung. Това, което е хубавото е, че вече очилата са безжични, нали, от няколко години. Ние така в началото, като сме правили събития наляво надясно, сме носили по 4 компютъра с 4 монитора, с 4 UPS-а и такива неща. От тази гледна точка определено сме в бъдещето. Чисто технически хедсета разполага с камери, които визуално сканират пространство около тебе. И нали, така ти дава възможност да се позиционираш. Има тракери в пръстена на джойстика, които пък ти действат, помагат, за да могат да се позиционират ръцете в виртуалната реалност. И нали, другата част от сензорите са в очилата. Така че най-общо е това. Да влезнем малко в виртуалната реалност. Добре. Значи сега ще си сложиш очилата и ще ни покажеш реално как изглежда. Дори мога да се опитам и да пусна и една картина на апликацията като стримване. В контекста на очилата интересен, важно да се спомене, че сега съвсем наскоро миналата седмица, миналата по-миналата, излезнаха новото поколение очила, специално на този модел, но и като цяло те представляват новото поколение цялостно VR очила, които са така с доста ефективен режим и на смесена реалност. Какво имаш преди като смесена реалност, което прелива между реалния свят и реално виртуалната? Да, смесената реалност, тук така малко влезнах без да направя разграничение между технологиите. Най-общо казано, виртуалната реалност е изцяло компютърно генерирана среда, в която човек влиза, нали, и буквално физическата ти среда се заменя с виртуалната. Добавената среда, както си виждал различни приложения, като Pokemon Go или такива неща, да са най-просто казано дигитални обекти, които се наслагат върху физическата среда. А пък вече смесената реалност е така на едно много по-високо ниво, в което в идеалния случай през очила, които така са като обикновени очила, нали, транспарант отпред, може да виждаш тези дигитални образи да се наслагват върху физическата среда и да кажем да скачат под масата, да обикалят реално някакви такива много по-сложни неща, отколкото нали, просто да се появят върху пола. Да. И това е така, не е нещо ново, нали, има технологията съществува от известно време, но начинът по който тези хедсетове в момента излизат, както и на Apple, които направиха голяма вълна преди няколко месеца, определено представляват първият така по-истински use case, в който технологично ще могат да се изпробват и да се правят неща в смесена реалност. Хедсетите, които до сега сега са на пазара за смесена реалност, като HoloLens и Magic Leap, при тях основният проблем е, че те имат много малко полезрение.
Ти като си сложи очилата, видя, че така е Да, доста обширно е доста цялото обширно е. нещо. Дори можеш направо да погледнеш, но то няма край, нали? Дори. Ами доста наподобява естественото полезрение, така мисля, че с 20-30 градуса по-широко, но при хедсетите с смесена реалност до момента е около 40-50%, което ти позволява единствено един фокус на внимание така тук пред тебе. И нали, има си своите приложения, но просто е сериозно ограничение и затова и така не е. С изключение на някои много тежки индустрии, където ти споменах, че наистина има значени грешки на всякаква стойност да се преодоляват. Там има имплементирани такива хедсети, но с изключение на това бих казал, че не са особено популярни. Добре, само секунда. Да, съм готов вече. Добре, че тук някакви... Аз дори така ще пробвам да направя и стриминга, да ти кажа. Не, няма никакви проблеми. Всичко е наред. Понеже веднага си задал въпроса, за да може си в виртуалната реалност, трябва да... Не, спокойно. Аз опитвам само да го стримна, извинявай. Да, бе, споко. Няма проблем. Да го... Старт. Сега ще му сложим един скрин рекорд. Просто... Супер. Да го оставя може би тук. Да, супер е, да. И сега ще ни разходиш реално в това какво? Да, сега ще ви направя една бърза разходка на практика нашия продукт. Нашата MetaInk VR игра. Супер. Това, което е нашата цел, както споменах при бизнесите, да може да се използва една основа, нашата игра, и да може да бъде по-лесно персонализирана за нуждите на отделните бизнеси. Да. Едно от основните неща, които така използваме, съответно е информации, които да могат да се видят, компанията да може да, например, презентационно видео на компанията, или ако е в случая за маркетинг, продуктовото видео например, вчера на събитието, което бяхме с продуктово лансиране, се пускаше видео на самия продукт, както и VR Experience, който бяхме направили. Да. И тук може да си играеш, такива има момент, само микрофона, усещам, че... Извинявай. Не, няма проблеми, ще го нагласиме. Хората, които гледат отстрани, само да кажа, в момента сме в виртуална реалност, а вие гледате реалността отвън. Да. Принципно, такава виртуална реалност с идеята е да може така хубаво да се оглеждаш на 360 градуса, което в момента леко ще го ограничиме, но може да си правиш селфита в VR, различни неща. И така ние сме вкарали няколко по-интересни момента. Единият така е, например, в който може да катериш, което не знам, сега ще гледам да не ударя микрофона. Спокойно. Всичко е окей. Да кажем, това е една стена за катерене, в която сме разработили специално за HR сектора и Career Development инициативите, които по различни компании имат. Един от модерните тенденции е така възможността за един вид хоризонтално развитие, в смисъл не хоризонтално, но ако искаш да смениш позицията в дадена компания, да можеш да го направиш сравнително лесно. И тук така ни беше идеята, реално с 4 различни стени и позиции, човек да може да катери и символично да преминава от една позиция в друга. Тук имаме така момент, в който като се качиме най-догоре,
ти се хваща времето, за което си го направил, което пък така дава възможност за игравка и за нали, за допълнително нещо, по който да се ангажират служители. Да кажем, всеки има различен хайскор и нали, който е победител, може да му се даде нещо. Такива различни неща. Това е така за катерене. Модул. Така, отвънка е това. И от тук сега ще се върна да отиваме при един от другите модули. Със сигурност ти пречи цялото ни оборудване. Ами, да, тук не мога да пипна скенера за ръката. Нищо. Но нищо де, сега ще покажа другия. Аз мисля, че отстрани ние като гледаме, ние сме в една друга реалност, в която си ти. Да, малко може да ни се разминават реалностите на моменти в тази ситуация, но мисля, че това е достатъчно. Добре. Разбрахме за компаниите. Може ли да разкажеш за някои от новите проекти? Вчера, понеже като си говорихме преди да дойдеш, ти се подготвяше за един ивент, за едно събитие. Да ни разкажеш малко повече, ако искаш. Ами да. Какво случва? Значи като цяло в момента този продукт, който ви го показах, MetaInc и го демонстрирах, ние така го успяхме да го разработиме общо взето миналата година и вече сме в процес на активно продажби. Да, супер. И търсиме нали, нови клиенти, като за момента основните ни индустрии са фармацевтичната индустрия, банковия сектор и нали, fast moving goods, consumer goods service, Unilever, нали, такива бързо оборотните стоки, извинявам се. И стратегията ни е да аз мисля, че първо ще има и много други. И свързваме с компании от този сектор, като идеята ни общо взето е така да демонстрираме технологията, тъй като просто говорейки си ние споменахме нали, малко по-рано в разговора, но момента между това да видиш преживяването през очилата и просто да ти говорят за него един вид. Какво ми говориш тук, нали, те лудници и такива неща? И го има наистина този момент, то просто човешката психика си е човешка, не сме толкова сложни същества, колкото си мисля. Го сложи това нещо на тази виртуална реалност на първия си клиент цено и те видяха продукта си, като замислиш. Ами за MetaInc, ако става на въпрос, хората, ние къде сме ходили например с Пощенска банка по различни кариерни събития, младите хора супер много се кефат и просто се речи, че някакси кликват с кой не е от поколение Z и надолу, смисъл всички са те продължение на ръцете им технологията и просто си вижда, нали, едно така кликване на, ако щеш, на корпоративни ценности и въобще така отдаденост към иновации и към някакъв вид по-позициониран като... Защото все пак в днешно време, нали, особено за хора като нас, които пък сме представители на по-стари поколения, но сме фенове на технологията, нали, има огромна разлика, би имал средата, в която работиш, въобще и организацията, в която работиш и прекараш половината от деня си, нали, какви ценности има. Пък тенденцията за по-младите поколения е за тях да е още по-голямо значение това. И това е, нали, така, във връзка, нали, с MetaInc, това сме забелязали, че просто, нали, младите поколения супер много кликват и така... Добре го възприемат. А пък в тази връзка доста интересен опит имаше, когато започнахме аркадата и така натрупахме опит с хора, които за първ път също пробват технологията. И бих казал, че реално това така ни позволява да имаме едно по-дълбоко разбиране въобще за какво прави виртуалната реалност и въобще, нали, този вау ефект, който хората така ги тригърва да направят нещо или да просто да възприемат по по-дълбок начин нещо. Защото както може да бъде голяма магия, нали, съответно лесно може да се предположи за всякакъв такъв че може да отблъсне. Да, може да отблъсне. Нали. Което пък за много хора, които не харесват виртуална реалност, това
именно причината, че не са имали така приятно първо изживяване или съдържанието било глупаво, или пък съответно самата истина, че доста хора имат малко по-чувствителен вестибуларен апарат и в началото особено, нали, може да се свикне, но просто първите някои изживявания са така по-тегави. Искаш да кажеш, че все пак трябва да и натрупаш някакво време работа с него, да го усетиш кое как работи и да свикнеш с технологията, защото нали, все пак хората се местят, нали, с тебе всичко се мести и ти в един момент... Ами да, ние затова реално сме си го планирали като изживяване горе-долу, гледаме да го държиме между 15 на 20 минути, което от нашия опит сме видяли, че е така максималната граница на комфорт за нов потребител. Вече съответно нали, човек може да се затова интегрираме някакви елементи на чисто на exploration, на такива, където да влезнеш и нали, не е непременно да имаш една цел, която да направиш, подобно на физическия свят да има някакви такива моменти на изненада и на неща, които ти сам за себе си да откриеш в изживяването и да не е непременно свързано, както казах, с да направиш еди какво си. Това е уникално. Аз сетих за толкова много идеи. Даже си представих как сега почвам една работа нова и ми пращат едно нещо такова по почтата и ми казват, всичко е вътре, моля те мини всичките нива да разбереш всичко за компанията, кое, къде, какво, как, чисто HR-ки и след което ни го прати обратно, по този начин ще завършиш твоя курс, не е нужно да идваш никъде. Ами, искам да ти кажа, че това е просто ще случи, в който някой работодател точно с това нещо ще спечели служител пред друг работодател. Времето на така, според мен, което ни дели от момента наистина хората да са изцяло ремоут, сега не знам в години колко ще, но определено тичаме към този момент, колкото и все пак компания, която развиваме така доста време, виждам и ползата и смисъла естествено от това хората да са на едно място и да се събират също и да имат така допълнително чувство за физическа интеракция. Но пък от друга страна съм сигурен, че и с, както говорихме за поколенията, с по-младите поколения, тази нужда, те не правят просто така разлика между физическото и дигиталното, както ние и поколенията преди нас правят. Аз го виждам нали, по мои племенници и ти по дъщеря ти предполагам също го забелязваш. Със сигурност, да. Те просто за тези поколения вече дигиталното е еквивалентно на физическо смисъл. И да, смятам, че наистина технологията е особено нали, и във формата си на смесена реалност, където не е изцяло постоянно да си нали, откъснат от физическата среда. Както казваме в индустрия, нали, от 90-те години се говори за масова адаптация на виртуалната реалност. Не сме още там, но технологиите се развиват, всичко се развива доста бързо и отиваме на там. Все още, нали, от гледна точка чисто практически на идеята да се пратят нали, на всеки да има хедсет и такива неща, все още не е просто физически винаги viable за доста компании. Например, ако имаш 5000 човека, нали, ти ще станеш един от любимите клиенти на компаниите. Абсолютно, аз ти го пожелавам. Всъщност аз ти го пожелавам. Това няма... не трябва да се ограничаваме, нали, както казваме. Добре, хората, ако искат да разберат малко повече за компанията, къде какво могат да видят? Могат ли да експериментират с нещо? Могат ли да сами да усетят това, което вие сте направили, примерно? Ами да, както споменах, демонстрацията ни е така основна част от въобще ефективната презентация, така че за всички зрители, които имат интерес как биха могли да използват виртуалната реалност и нашия продукт VR игра в техния бизнес, може да се свържат с мене и с най-голямо удоволствие ние имаме практиката да правим демонстрации и бихме направили демонстрация, в която клиента да може да види какво представлява продукта и съответно къде ще съответства като решение на нуждите, които има в този момент. Супер. Ние ще оставим това нещо долу в описанието на видеото с уебсайта, малко повече информация за компанията, за да могат хората да се свържат по някакъв начин. Да, каквато информация има ще я споделя. Така има
трябва да работим върху малко повече на рекламни материали. Аз мисля, че до Но момента с Каквото всички... имам, ще споделя със сигурност. Много благодаря за което. Общо взето всичките мои гости, те винаги старта им не е лесен. В смисъл на никой старта не е лесен. Това го виждаме и не само, нали, сега си говорим за нещо, което е вау, нали, те първа има толкова много развитие, което го търпи. Хората дори стартират с писане на книги, не сега, или пък с стартиране на някакъв бизнес, който не се случва толкова бързо, така че мисля, че абсолютно е нормално. Въпросът е, винаги съм казал, ако го искаш толкова много, просто то ще се случи. Просто трябва максимално усилия, фокусираност и нещата ще се случат. Да, абсолютно. Хората доста често така имат склонност понякога да обвиняват външни фактори, включително, нали, аз се мога да си призная за себе си, че понякога така някои части на българската реалност, в която живееме, не ми действат крайно мотивиращо, но съм на твоето мнение, че човек трябва просто да влага часовете, усилията и, нали, да вярва все пак, че нещата ще станат и има смисъл. Има смисъл и аз мисля, че ти си един точно фактор, който променя реално нашето бъдеще и бъдещето ни развитие. Така че, според мен ето го фактора. Благодаря ти за думите. Аз имам референции към нашата друга гостенка относно Home Office след малко. Като за финални думи, понеже едно е виртуална реалност. Хората дори в момента, които ни слушат, може би никога не са виждали. Сега те видяха как изглежда това отстрани. Ти представи си утре, някой излиза от метрото или излиза от трамвая с виртуална реалност, докато са в кол с някакви хора и презентират някакви неща. Аз вече почвам да си мисля някакви тотално... Точно с новото поколение очила, което излиза в момента, почва да има такива неща, защото буквално има вече видеа, в които, например, някой си е сложил в офис обстановка, просто си е сложил очилата и то какво говоря. И мой приятел реално ми я каза тази история, слага си очилата, цъка си, нали, прави си някакви неща, играе си там, какво си играе. Обаче, нали, качество на камерата, през която виждаш физическата реалност е толкова голямо, че той е забравил, че е с очилата и отишъл да си готви там яйца или нещо да си прави с очилата. И по едно време се усеща и си ги маха. Така че... О, Боже! Те първо ще виждаме, нали, вайрал видеа, в които аз вече хора с още една идея. Очила за виртуална реалност правят някакви странни реакции, така предизвикват на обществени места. Аз даже се сетих за толкова много вече. Просто мога да кажа, че дори представи си, че искаш да станеш мастер-шеф и да видиш чувството какво е на човека, който готви дори. Ами абсолютно. Аз мога да кажа толкова много идеи, мога ми хрумнат силно сега за такова нещо. Това е човек, мога да кажа само едно. Много яки неща мога да се случат това. Ами радвам се, че така ти хареса технологията. Нали, аз така поема говоря, за да ти покажа и малко други неща, не само виртуалната клавиатура, която видя. Да. И да, още веднъж, нали, благодаря ти за възможността да споделя малко повече за виртуалната реалност. Аз мисля, че може да поговорите и вие. Сега ще попитам, за Home Office също ще си поговорим, но това нещо, което на практика бих искала да попитам Илиан. Първо да го поздравя за прекрасната презентация, която се направи преди малко, супер полезна. На мен ми беше много интересно, когато се срещнахме след толкова години да обсъдиме на практика новото ти начинание и прекрасния продукт, който сте направили. И във връзка с моето изкуство, тъй като аз използвам виртуална реалност от може би година и половина и моята идея е да си направя галерия с всичките мои, примерно, дигитални рисунки, които ето тук съм генерирала с изкуствения интелект. Така, бих искала да си направя такава галерия и да поканя мои приятели, бизнес партньори, познати на една разходка вътре. Това възможно ли е да се случи? Да, възможно е. Вече, нали, спрямо нуждите и такива неща. Има различни начини, но има така големи няколко платформи, които може като крайен потребител да влезнеш и да си направиш един малък свят вътре. Дори почти сигурно съм, че не е необходимо да купуваш, нали,
недвижимия имот в виртуалното пространство. Да го наема, може би. Да, може да има такса за наемане, но това е така една сериозна инициатива, която се наблюдава от различни, бих казал, музеи. Имаше така няколко издания на един интересен и международно известен фестивал. Ще бъчър на името и ще го излъжа как се казваше, но в него това беше идеята, че се показваха точно такива неща и да, беше доста интересно. И аз се сещам, че по време на COVID в Италия специално започнаха да дигитализират една голяма част от музеите, галериите, историческите, археологичните и като цяло обектите с историческа ценност, с цел да дадат един друг и нов иновативен канал на хората в Италия да продължат да се наслаждават на изкуството, въпреки обстановката. Сега, не мисля, че сме стигнали изцяло до виртуална реалност, тъй като който няма самия девайс, нали, самите очила, няма как. Но като цяло това, което искам да кажа, е, че наистина, както спомена, се работи в тази посока. Да, технологията, това е интересно на технологията, че голямото предизвикателство пред масовото потребление на практика е дистрибуцията на самите очила. И все още, нали, така цената, но чисто като възможности, които са, нали, какво е възможно да се направи с технологията, определено имаме и в този аспект, в който така за презерванс на културно, нали, запазване на културно наследство, на изкуство. Това са неща, които, както се казва, световната смисъл, това е началото на една банка от така 3D информация, която поколение напред, нали, не се знае какво ще стане, може да имат възможността само в виртуална реалност дори да видят тези неща. И смятам, че от тази гледна точка технологията, нали, едно от бенефитите и въобще силните неща също е възможността да запомниш и да, ако може така да се каже, да immortalize-неш, нали, определени неща, дори спомени. Нали, може дори някой момент, който си го записва в 360 градуса, било то сватба или някакви такива неща, дори на базата на това след време може да се пресъздаде това нещо и нашите внуци или нещо такова да гледат някакъв момент от нашия живот в виртуална реалност. Digital legacy. Да. Така че наистина всичко е възможно и аз вярвам, че за много от нещата технически хората, които така имат и визия, и технически способности, наистина пушват баундарито и ще видим така какво ли не в виртуална реалност, най-общо казано. Това са така хубавите неща. Ако мога да кажа негативното или голямото предизвикателство пред технологията, си остава дистрибуцията и факта, нали, че докато дойде момента, както всеки в момента работи и си има телефон, нали, като нещо съвсем обикновено нещо, без да се лъжим, нали, ще мине известно време, докато и виртуалната реалност стигне така това ниво и е толкова достъпна за обикновените потребители, колкото в момента, нали, някой телефон. Тъй като в телефоните, както знаем, дали ще е за 300 или за 3000 лева, разликата между телефоните не е особено голяма и просто всеки може да си вземе телефон и да се включи в мобилната мрежа на света, нали, общо казано. Така че това е основното предизвикателство пред технологията, бих казал. За нас самите в бизнес аспект голямо предизвикателство е, нали, хората в момента имат така повече интерес от преди определено. Така имат причини и са мотивирани да срещат дигиталните очаквания, ако може да се каже, на младите поколения, както споменахме. И все пак едно от основните предизвикателства също си остава, нали, недостатъчната информираност и
познания по темата, което е нормално за всички нови технологии като цяло. Не е нещо ненормално и в тази връзка също аз така подобно на те имам една инициатива, в която споделям различни статии за приложението на технологията в маркетинг, фарма и HR сектора, използвайки изкуствен интелект както за текст, така и за визуализацията. Но, както ти спомена, нали, човек просто трябва да го пипне също, не е просто така да го оставиш. И това е реално едно от нещата, които смятам, че така липсва в нашите ширини. Въобще просто едно по-дълбоко разбиране за технологията и какви са ползите и проблемите, които на практика решава. Определено. Благодаря ти много. Аз благодаря. Краси, беше много удобно да седи на твоя стол. Проблем. Аз, понеже съм в бекграунд, ето така една ръчичка ще ви покажа само. Наистина съм ти много благодарен. Това, което ни разказа, защото има толкова много смисъл, толкова много идеи ми хрумнаха на мен. Аз винаги като си говоря с някои хора и после ми хрумнат някакви идеи точно в този момент в главата си ги визуализирам в една друга реалност. Така че аз ти пожелавам наистина всичко най-готино и се надявам, като стане нещо пак интересно, да ни дойдеш на гости и да ни разкажеш, защото мисля, че ще бъде страхотно хората да разберат, че наистина това нещо се развива, а не просто някъде там някой ми каза, че има нещо като виртуална реалност. С най-голямо удоволствие, Краси, и аз ти благодаря още веднъж за поканата и за приятния разговор, който имахме. И със сигурност при нови развития ще се радвам да ти споделя. To the moon. Успех. To the moon. Благодаря ти. Благодаря ти аз. И така много хубаво си поговорихме за виртуална реалност като цяло с Илиян, голям професионалист, и му желая също много успехи с този прекрасен продукт. И между другото много се радвам, че българи на такова ниво създават такъв тип софтуер и по този начин е добре за България, нали? Като цяло за нас имаме доста сериозни таланти. Това е всеизвестно, особено в технологиите. И в тази връзка с виртуалните реалности, това, което наблюдаваме, че доста компании са започнали да си купуват пространство вътре, като офис пространства. Да. Имам предвид, и вместо да се правят срещите и да се пътуват хиляди километри, хората си се срещат в самата виртуална реалност, в определен офис. Явно, че ми иска за малко. Той иска да стои при теб. Добре. От другия му профил да бъде другия му профил, значи друго си е. Друго си е другия профил, определено. Това е много приложимо и в работенето от вкъщи и създаването на такива team meetings. Респективно за всяка една компания, от гледна точка на бюджет, в момента с въпросните цени, както си говорихте и с Илиян, би представлявало определено челендж в зависимост от самата компания, какво разполага като капитал и респективно по перото с HR and Employee Facilitation, като цяло experience. Но home office е доста интересно, между другото, като топик, което се случва и от доста време, всъщност. Да. Преди COVID. Сякаш... Да, в IT нещата винаги са се случвали. Даже имаше един период, в който просто трябваше някаква декларация да попълниш, че ще работиш, откъде ще работиш. Даже беше толкова формализирано, че можеш, просто трябваше дори компанията само да ти осигури да имаш интернет, за да нямаш възможността да кажеш, аз нямах интернет дори. Нали? В началото беше толкова просто. Спомням си още дори в HP. Имаше такива ситуации, когато има тази възможност. Да, тук имаме dependency от гледна точка на електрическо захранване. Между другото, днес съвсем случайно ми спря тока. Абсолютно, не се шегувам. Това е нещо, което се случи. Имах аутич за там примерно 10 минути, нищо сериозно.
за моята работа, но това се случи по време на един разговор, който провеждах с Великобритания и беше доста неприятно. Тоест, ето, примерно, зависимост от работата, която всеки от нас в тези среди изпълнява, нали, това е технически, няма как на този етап, не е измислен, но някакво сериозно решение. Или трябва самата компания да има определени хъбове, които да са достатъчно така измислени на близки разстояния с цел при такива ситуации, които не са често срещани, но все пак може да се случи. Но за мен Home Office като цяло повдига няколко допълнителни теми, по които може да размишляваме. И те са свързани с психологически ефект. Според мен това е нещо изключително това е доста важно. Да. Та изолация, която се създава. Ние, между другото, това си го говорихме също с Илиян на един наш предварителен разговор, където и с теб си го говорихме, където оставаме изолирани от света. Въпреки, че си комуникираме по цял ден и говориме реално, те разговори ги провеждаме онлайн, ние физически оставаме дистанцирани. Което за мен установих, че особено след като бях в Италия доста дълго време и имах така по-малки, по-редки контакти физически с хора. Само с очилата, с изкуствен интелект вътре. С хора. С куче. Беше добро, да. Да, това беше добро. И установих, че това не е окей. Трябва да се виждам с хора. И от тук изкуството също ми помогна тия неща да стигна до тях, защото по принцип ние, когато имаме някакъв проблем, сме много... Първото нещо е resistance, нали, to change, resistance to accept it, whatever it is, we resist it. Нали, каквото и да е ново, нещо, което не се случва, ние, особено ако е неприятно, не искаме да го приемем, че то съществува. Да. Back to the home office. Връзката с живия контакт с колегите е изключително важен. Затова започнах и да пътувам повече. Тъй като това така се оказва, че ми влияе много, много добре. Да се виждам с хора, да си пиеме фрешчета и да си говориме приятни неща по кафе или чай. Защото сега, колкото и да сме в една формална обстановка и всичко да е свързано с работа, ние на практика креативния процес за нещо ново и създаване на някаква оригиналност, дали то би било в процес, продукт, в зависимост от сколпа и от това за какво сме отговорни, той идва в момент на този mindfulness. Когато не сме напрегнати, мислейки за определен output в някаква ситуация. Тоест, това creativity situational positioning се случва с хора. Или поне се генерира от част чрез интеракцията, живата интеракция с различни хора. И според мен в момента, тъй като виждам, че доста компании в България и не само, мисля, че ние го засегнахме този въпрос с теб, че примерно в Италия 2 или 3 дни в седмицата са задължителни да отидеш до работното място с цел икономически да буснем икономиката. Така, икономиката, защото ние като отидем на работното място, трябва да си купиме фреш. Абсолютно. Дали да си купиме кафе, да заведеме колегата, да отидем на обяд. Абсолютно. По този начин, което много хубаво са го измислили хората, но за мен
това е икономическата част, тя е изключително важна, че се запазва икономиката по този начин, но пак рефървам back to the psychology и по-скоро нашето ментално здраве, което е много по-важно от всичко останало, за да мислиме за икономика и да може да я създадем по правилния начин, да има strong foundations и да функционира за в бъдеще. Това колело ние трябва да имаме здрави основи. А те са здраво тяло, здрав дух. Здрав ум. Абсолютно. Да. И HR-ите са действали, виждам, в тази насока. И когато те слушах точно в този момент, се сетих, наскоро слушах един подкаст, гледах един подкаст, и там един доктор каза следното нещо. Ако събера хора, които се едно си представих хора, които вдигат много тежести. И събера хора отделни, това е например истински експеримент, си представи, и събера хора, които не дигат тежести, а си представят, че дигат тежести, ама си представят наистина, че дигат примерно тежести, всеки ден правят тези упражнения и така нататък, но не ги вдигат тези тежести. Оказало се, че ако хората, тези хора, които ти дигат тежестите, имат 40% примерно подобрение в мускули и така нататък, всичките физиологически неща, които случват в мускулите, гроу и така нататък, а хората, които симулирали, че дигат, нали, реално поглед, те не дигат тежести, имали 30%. Какво нещо е мозък? И после другото нещо, което се сетих е, че точно същия доктор обясняваше едно нещо, което е много интересно. Как хората трябва да спят заедно. Хората трябва да са заедно, един до друг, дори в някаква степен, защото те дори само с телата си комуникират и обменят различни енергии. Което е факт за... Абсолютно. Между другото, вчера попитах изкуствения интелект какво означава да повярваш на някой тръст. Или как се билдва тръст. И това, което точно ми се отговори, е въпросното билдване на тръст се случва и най-вече физически. Когато ти можеш да докоснеш, нали, някой и да покажеш, че по този начин това символизира факта, че ти дори все още дори му вярваш на 100%, ти имаш желанието да билднеш този relationship и да видиш каква комуникация би се получило от гледна точка на здравина на връзката. Да. Така че това е много важно. Предното нещо, което спомена с дигането на тежестите, тъй като мен визуализирането ми е доста интересно, което е част от медитациите, между другото. Човек да изгради способността да визуализира някакви определени неща, които иска да постигне от ментална гледна точка, е определено така. Имаме способността чрез визуализация да постигнем много добри резултати и това главно се използва в лечение на различни болести, включително, чрез визуализации. Човек може да изхвърли доста вредни ментални натрупвания, които са довели до определено канализиране на някакъв вид болест, която се е получила. И най-важното, да си повярваме в нещата, които искаме, защото аз поне така мисля. Колкото повече мислиме, че нещата ще се случат, те наистина ще се случат. Колкото повече си казваме, те нещата няма да се случат, то виж тук какво се случи. И това ме накара да мисля, че точно защото аз минах през този момент, който, нали, сега тук аз кой съм, сега ще правя този подкаст и така нататък. Обаче си казах, не, това е аз, което искам да го правя. И все още мисля така. И все още работя по този въпрос, че и си повтарям, нещата ще се случат. Само просто трябва да продължиш и въпрос на време. Абсолютно, и то се случва, виж, имаш куче, двама госта, слънчогледи, картини, изкуствени интелекти, очила и разбира се, това е абсолютно така. Нормално е да имаме моменти на несигурност, особено
в тази динамична среда, в която живеем, е изпълнена с негативизъм. Има и в предвид, че нашите мозъци са устроени по начин, по който ти можеш да чуеш просто така, да минеш до така някой на улицата и да чуеш някакво негативно изказване, което дори и да не си го consciously, съзнателно асимилирал, то действа. То стои и се натрупва там под някаква форма и скача с някаква негативна мисъл, най-вече свързана с тебе. Нали? Да. И ако искаш, аз искам да ти покажа всъщност тези мои негативни мисли, как голяма част от тях ги визуализирах до преди 1 година, когато имам някаква негативна мисъл, исках да я видя какво представлява тя. Това е много яко. Да, исках да я видя. Просто да я видя и така да й кажа да си ходи. Това е relaxation вече, как се казва. И в този изкуствен интелект, супер. тази програма, с която аз визуализирам всякакви мои мисли. Само пусни рекординг. Ето Explosive of Colors in Geometrical Abundance. Това правих последно. Но ми се иска нещо да направим специално за днешното събитие. По-скоро, ако нямаш нищо против, Не. виждам да попитаме Midjourney как би изглеждал, като напишеме Imagine Prompt командата. Как би изглеждало това студио in the future? Yes. Добре. DIT Corner Studio. Подкаст студио, maybe. Окей. Че направих правописна грешка. Споко. DIT Corner Podcast. То може да се превърне IT Corner като някакъв бранд. Нали? Но все пак, нека да започнем символично. Нека да започнем от никъде. Нека да започнем символично. DIT Corner Podcast Studio in the future. Значи аз много държа да сложим, пак да има някакъв да има слънчогледи, sunflowers. Okay. Супер. Vase with sunflowers. Black background. Добре. And what else shall we include? Какво друго да... Maybe part of virtual reality. Окей. Virtual reality. Style. Окей. И може да кажем, че и някакъв deep lights или нещо от този сорт. Окей. Да, нещо трябва да има някакви светлини в някъде Here там. we are. Добре, ето сега ще видим и изчакваме в момента да генерира. Yes. Сега ще видим първата картинка. Те винаги генерира по 4 картинки. Така. Да. А това е софтуерът, който е Midjourney. Да, точно така. За хората, които ни гледат, да знаят да може да пробват и те. Точно така. Като в Midjourney чрез Discord. Да. Обаче, тук е наблегнало в момента, ето сега ще видим, че изкуственият интелект не е достатъчно, не разбира нашите мисли на 100%. Защото... И това, което си представяме. DIT Corner подкаст, нали, с слънчогледи, изглеждам по този начин. Да, виж, само да го покажем. Да. Не изглежда. Чай само така ще го вкараме тук. Окей. Не изглежда никак лошо. Имаме си микрофони, имаме си някакъв deep light. Да. Под камерите или под светлината на слънцето. Но слънчогледите ги направят точно. Трябваше да сложим и марлите вътре, но да. И тук също има някаква бутилка, това може би е, не знам, това дали е олио или оцет. Да, микрофони не сложи обаче. Микрофон е единственото нещо от студио. Има корнер и така. Артистично студио. Определено. Ето сега това на практика показва
фактически, че съвсем един пример, който току-що експериментирахме с въпросния софтуер, който се базира на изкуствен интелект, че няма как да замени нас хората. Може да има такива тенденции да се сложат, както преди това да направим препратка към факта, че изкуственият интелект на практика се обучава instructional based learning, нали? Да. И то учи от нашите инструкции и ги запаметява, т.е. може да надгражда, но това нещо, дори да има тенденция това да се случи, няма как на 100% да замени нас, хората. Така че всички може да, според мен, да са много... Това е the happy end, I think. Да, аз мисля, че след това, което видяхме, може да пробвате и вие да експериментирате с този софтуер, да поправите правилните препратки, да тествате различни думички, които са по-правилни във вашата идея, която искате или си я представяте в главата. По този начин дадете, може би, повече конкретика. И да експериментирате общо взето с вашите мисли и в един момент и визуализация на вашите мисли. Дори като се замислим, може да визуализираме това, което си представяме или си мислим, че представяме, или че въобще абсолютно всичко чрез така един много правилен текст, като се замислим, много яко. Много, много благодаря за това представяне и за начинът, по който се случиха нещата днес. С това нещо, нашият подкаст е към своя край. Нашият приятел вече тук и на него му се иска да каже нещо. Толкова е мълчалив. Марли, обаче се справи перфектно. Да, той е певец. Да, певец. Собственика ни каза. Певец, абсолютно. Да, абсолютно. Имам proof of song. Беше много добър, мога да кажа. Както се каза, взех ти кучето. Не съм. Просто така си седна при мене. Приятели, това беше всичко от нас. Надявам се, че ви хареса нашия подкаст. Ако е така, моля ви се, дайте ни коментар. Абонирайте се за нашия канал. Може да прочетете абсолютно всичко в описанието на видеото. И ще се радваме нашите гости отново да ни бъдат при нас, да бъдат при нас и съответно ще се видим в следващия подкаст, за което наистина съм благодарен на нашите гости. Ето сега ще стигна така, хоп. Благодаря. И на теб. Аз винаги имам за финал, за моите гости една изненада. Първо тези цветя са за теб. Благодаря, специално. прекрасни са. И това е изненадата. Ще може ли да си отвориш пред нас? Да, обичам и изненади. да ни кажеш дали ти харесва. Примерно. Нищо чак толкова. Чакай. Жълто. Добре. Okay, I have a t-shirt. Yes, thank you very much. Надявам се, че Много си е готина. оцелил размера. Ето, вижте. Супер. Носете правилната тениска. Ти кой номер си? Аз съм М. Лошо. Добре. Нищо. Супер И е. следващата е за тебе. Ако искаш, аз ще му я подам на нашия втори гост. Ако искаш, ела насам. Ето така. Много Това е за благодаря. теб. Заповядай. Мгм. Подобно е. Така че се надявам, ако искате си ги носете, ако искате не, това е един малък жест от мене. Много, И така. много благодаря. Супер е, ще си я нося с удоволствие. Благодаря ви и аз на вас за вашето гостуване. Благодаря. Много ти благодаря за прекрасния подарък. Аз също искам да ти... Start from the very beginning. Okay. Много ти благодаря за подаръка. Искам да ти върна жеста. Така или иначе го бях запланувала. Тази прекрасна картина, която ти я нарече такава, за мен е по-скоро направена по специален начин с интересна символика, която ти нарече къщата на развитието. Предлагам тази къща на развитието да остане просто в твоето студио и да ти допренесе енергийно да каниш най-готините гости с най-интересните теми и да
станеш много известен и популярен с това прекрасно ток-шоу, което си направил. Успех! Много благодаря, за което ще си остава в студиото и ще можеш да я видиш и в следващите подкасти. И наистина много благодаря за тази страхотна картина, която ще я гледам и ще си мисля за нея, какво ли още не да намеря в нея. Много неща има. Да, определено. Наистина само благодарен. положителни и позитивни. Благодаря. Страхотно. Всичко добро и само успехи. До скоро. Много мерси. Чао. Чао. И с това ви пожелавам на грешки. С това ви пожелавам приятна вечер и до скоро.